Так она дума, мама, сыпу сними, мамо, не спирай. Пусними, мамо, не спирай, мені не треба дарове. Подлепите в лесопарк липни крусенци си спретнаха двудневна фулклорна фиеста. От всеки ъгъл се чуваха песни от автентичния фулклор, народни носи и предавания от поколение на поколение радваха окото с пастротата си. Нека фестивалите да бъдат песните на баба, а не песните, които се пеят по телевизията, от фолковите и така нататък. Искаме ние нашите песни, които ги пеем и днеска, те са от нашите баби, от самото село, където живеем, от Широко. И всички песни ги издирваме и ги пеем всеки път нови песни и след това те ги призаписват по телевизията наистина. Но ние ги откриваме и ги пеем и винаги, защото са много хубави и много самия смисъл, смислени са. Тръгнала ми е Тодорка с бели бакали за вода. По време на третия национален фолклорен фестивал се стекоха над 700 изпълнители от цялата Източна България. Къде отиваш, драгано, с тая пушка пред рамо? Няколко поколения изпълнители се срещнаха не само за да се надпеят, а и да съхранят българската памет и традиция. Най-голямата награда на фестивала е присъдена на изпълнителите от НУИ професор Веселин Стоянов.